Индже. Име, което като отблясък на сабя разсича забравата за един от най-драматичните, мрачни и жестоки периоди от историята ни. Име, закичено с ореола на блестящ войн, безмилостен главатар, смел войвода и талантлив пълководец, вплел личните си драми и превъплъщения в героична приказка. Не напразно художествената литература, възбудена от превратното му житие, нехайната фамилиарност пред смъртта и обаятелния жест на вродено благородство, ни поднася спомена за Индже. Обезсмъртен в повести, разкази, стихове, драми и студии от чуждестранни хронисти и писатели, като Александър Пушкин, Адам Чайковски, Иречек и Томас Гордън в Румъния, Словения, Украина, Чехия, Полша, Русия, Англия. Нашите класици като Георги Сава Раковски, Добри Войников, Панайот Хитов, Петко Рачов и Пенчо Славейкови, Йордан Йовков и десетки други не остават назад в порива си да се докоснат до митичната енергия на този достоен българин. В народния ни фолклор Индже войвода заема лично място в десетките народни песни, сказания и балади, възпяван ту като жесток кърджалия, ту като справедлив войвода, ту като закрилник, народ и вяра. Но винаги тачен и прославен юнак. И така до днес този ненадминат, почти митологизиран герой галопира през грохота на битки и мъглата на времето, будейки в българската душа трепет и преклонение към славното ни минало. Индже, чието истинско име е Стоян, се ражда в навечерието на 1760 година, по всяка вероятност в Папаскьой, днешното село Попово, край Болярово. Баща му Христо умира рано, а майка му се жени повторно и заживява в Сливен, махалата Колцохор, което кара някой да считат, че той е родом от там. Стара черковна книга от село Ковчас има преписка потвърдена от Петко Рачов Славейков, че Стоян е от село Доганджа, недалеч от Бабаески. За рожденото място на войводата спорят и още няколко селища. Широко разпространен е слухът, че малкият Стоян е даден от втория си баща за еничър в Цариград. Според други, похитен от гавазите на местен султан Герай и продаден в корпуса. Обичайна практика за онези времена. Там фортата получава своята блестяща военна подготовка, утвърдена в безбройни походи из размирния Рум и Анадола. По всяка вероятност, там получава и прозвището Индже, от турски език висок, с гъвкав стан и остър нрав. В залеза на дългогодишния му хайдушки живот, токув на вечерието на неговата смърт, описанието на войводата от Александър Сергеевич Пушкин е почти същото. Сякаш десетките години опасности, хилядите премеждия и житейски обрати само са добавили към неговата вънкашна мъжественост и красота. 1821 година той изглеждаше 30 годишен. Мургавото му лице имаше правилни и сурови черти. Той бе висок,
широкоплещ и от него лъхаше необикновена физическа сила. Шарена чалма покриваше главата му, широк пояс опасваше тънкия му кръст. Еничерството за малкия Стоян е възможно да е само неясна мълва, а военният си талант всъщност той да притежава от принадлежността си към българските войнигарски отряди. Военната повинност към империята за християнското население е типично явление за Сливенската и Ямболска кааза до към 1839 година. Такива са специализираните селища от Харбали, Дървенджии, Левенти, Баджари, Мартоуси и други.